приятели, деца и родители! Добре дошли в нашия свят без имена! Може би се чудите и си задавате този въпрос, защо точно свят без имена? Всичко това се роди съвсем спонтанно. Нещата просто сами следваха своя ход. Започнахме един експеримент с материал, който не е традиционен за нашето изкуство, строителен материал. Тези скулптурки, които виждате, са направени от строителна пяна. Започнаха първите, така както ги наричаме, скулптури да се появяват. Видях, че стават много красиви неща. Всяка една различна и по свой начин красива, защото в нея всяко дете е вложило своето въображение, талант, сила, смелост и характер, такова каквото е и то. Тогава си казах, трябва да направя нещо специално, да бъде нещо различно, нещо, което да се помни. И така видях ги по-мащабно, като част от една вселена. Всяка една детска скулптурка е един свят, на който вие ще имате възможност да дадете име тази вечер. Тук има една урна, в която всеки може да напише предложение за име на този детски свят. И не случайно е това. Исках да си подарим едно преживяване, защото какво ни липсва в днешно време? Време, в което да общуваме. Време без да бързаме в задачи, телефони, ангажименти. Време, което да прекараме с децата си, да им го подариме, да бъдем заедно, да поговорим, да помечтаем и да се почувстваме и ние понякога като деца.